Ми вече има двама задържани гранични полицаи, за жалост, участници от наша страна, които работят на летището. Точно така. Двама са тези, които са каналджиите, и двама са тези, които трябвало да бъдат прехвърлени. Работни в момента, намерени са голяма сума пари, правят се обиски в момента. Надявам се, че към 11.30 или 12 ми казаха, че има пресконференция на прокуратурата. Да, но в София продължават в момента обиски по... Да, двама е. Гранична полиция, казвам. За жалост. Значи има и хора, защото скоро ме пита някой, да, работите ли по полицая и по жаникари, зависимо от това какви случаи са. Да, работим и заедно в тази операция. Тя се ръководи от прокуратурата, естествено, специализираната прокуратура. Там са включени експерти от ДАНС, от СДВР и от вътрешния отдел на Министерството на вътрешните работи. За каква сума пари става дума? От доста време сумата не мога да ви кажа, чуйте това на пресконференцията. Знам, че става въпрос за голяма сума пари, намерена при обиските, включително и тя е свързана с каналджийството. Питайте прокуратурата. Как точно се действа? Аз знам тази информация и мисля, че съвсем така внимателно ви изложих фактите, които са ми известни, които мога да кажа. Всички, които са замесени, ще бъдат. Те отдавна се следят, отдавна, колкото трябва. Надявам се, всички ще бъдат до край намерени, ако не са тук издирени, и ще понесат отговорността съгласно закона.